Шаре, брат, на къде ходиш, бих се ти звъня. Вчера ми се роди лапи, идвай да се черпим, събрали сме се тук цялата фамилия. Бай, не знам, брат, ще звънна, питам моята дъжд ма пусни и че се чуем, а? Майко, аз те търся по дърво и камък. Ти си бил почерал да съм. Иска да е гадно, иска да е грубо. Когато съм нежен, ми е хубаво. Уважаваш ли ги, си се подиграват. Затова, брат ме, мачки да те уважават. Иска да е гадно, иска да е грубо. Когато съм мил, ми е хубаво. Обикнеш ли ги, те предават. Затова, брат ме, мачки да те уважават. Той има чест, достоинство, мъжка дума. А тя за точната сума го взима и без гума. И да стане бела, има пара за аборт. Жените са само един сорт. Приват и ескорт правят всичко, мъжете в тях да се влюбят. Тогава мъжете спират да ги чукат и почват да ги любят. Почват да им обръщат повече от нужното внимание. Стараят се да изпълнят всяко тяхно желание. А то или мане, или е пане. За разбитите мъжки сърца минута мълчане. Дъгмо от рози и свещи, голяма грешка. Тя мисли само за хуя и за някоя нова дрежка. Иначе изискванията и са големи, това, което може да ти предложи е да се и пеме, миличка, да си путка, има всяка доверие и подкрепа, това след мъжете от тебе. Поздрави от Гажока и Ватака, ето че влизаме пак в стака. Той ми вика, че е мъж почекал, съжалявам, че съм родил аз дете. Викат ми, оне хора бе, къде се намирате всичките? Я ми разкажете, че не ми остана време да следвам всичките. Аре, че тупето и голо слиза бавно по-надолу. Няма аз да мисля за всяка курва, къде отива и какво прави с другите педали. Ме хич не ми пука, че си станала курва. Още от малка си лапала ти близалка. Няма да ми викаш ти на мене, къде се намират твоите приятели бе. Ние с Гажока и Ватака влизаме в атака. Просто всичките сме най-отгоре в атака. Няма да ми викаш ти на мене, на колко си бе брат ми, шибо съм те в устата с тея години, които ми викаше ти на мене секси. Тупето и голо слиза бавно по-надолу. Нещо се усеща, че е много мокро. Нещо се усеща, че е много мокро. Гажока и Ватака влизат в атака. Поздрави за всеки от махалата, че тупето и голо излиза бавно по-надолу. Поздрави от Гажока и Ватака, тупето и голо слиза по-надолу. Махалата всеки ни говори, че сме били винаги най-отпреде в атака. Колко брат ми, ние с Гажока сме най-отпреде. В рапа ги наричаме проститутки, защото сме учени. Хора ние с него бе, наебахме всичките от квартала ни. Затова ни викат кралете в махалата ни.